пепел пътят е послан, истината чака там, а истината знайте ви, че тя пепел не търпи. Мене ме викат Петър. Хитър Петър! С пепел пътят е послан, истината чака там, а истина... Аз съм Настрадин! Ходжа! Знам! Тя пепел не търпи. Цървал! Няма го! И това го няма! И агнето ми го няма! Искаш ли, Ходжа? Сега да направя така, че ти въобще да не опиташ от агнето, а? Ти ли си Петър от Чурулик, Петлю, а? На времето, Така. вашият прапрадядо, той взел назаем от моят прапрадядо 2 торби с жълтици назаем. Какво? Дойдох да си оправим сметките. Лъжеш. Не, истината казвам. Аз ти казвам, че лъжеш, айде стига. Ами ако лъжа? Какво лъжи? Какво ти си лъжиш? Ами ако лъжа, дай ми наградата. А пък ако казвам истината, ми върни 2 торби с жълтици, които дължиш на... дядо. Лъжец и половина. За мене... Петър е невинен. Веднъж дявола... Опа! Така. И ангелът Се хванаха гуша за гуша. заспориха за хитър Петър. Ако трябва да бъдем по-точни. Тишина! Разкажете историята. На тебе с какво ти е този Петър, бе, а? Я ми го дай ти на мен. Какво ще кажеш? А на тебе, ангелче, за какво ти е грешника Петър? В рая на мястото. Не, Рая! в Ада. Рая! В Ада, казвам! Рая! Рая! Не. Рая! Тишина! Махайте се! Ти нагоре, ти надолу! И да не съм ви видял повече! Петре! Петре! Кой? Спокойно. Кой? Аз съм. Нито си за рая, нито си за ада. Ами я тръгвай по земята. Да събудиш човешкото от човека. Добре. И всички хора да станат такива, каквито ви създадох. Да. По свой образ и подобие. Добре. Ставай, Петър. Ставам. Ставай и тръгвай. Ставам и тръгвам. Събуждай хората. Да. Ставай и тръгвай. Ставайте. Събуждай ги. хора. Събуждай ги, Събуждайте Петре. се, хора! Обичайте се! Хора! Хора, обичайте се! Да сме хора е за хора, нека бъдем хора, хора. Даже да не ти е леко, бързо връщай в теб човека. Да сме хора е за хора, нека бъдем хора, хора. Даже да не ти е леко, бързо връщай в теб човека. Да сме хора е за хора, нека бъдем хора, хора. Даже да не ти е леко, бързо връщай в теб човека.